Господи, имат меренje на amigo дома! И здравейте хора, аз съм Зеро и това е TNT, т.е. Paintball. И това е първият епизод, в който съм с нов компютър. И не знам дали ще показва, че ми лагва, но всъщност ми върви с 70 FPS и аз не знам. Нещо майче от камтасията бъгва и... не знам. Да, и имам нов компютър, както вече разбрахте. Също така, очаквайте повече да снимам. Новия компютър е доста мощен, така го кажа. И ще играем две мини игри, от която едната ще е Paintball. Вече започналата мини игра. А друго ще играем TNT Run. И да, искам да благодаря на всички 220 човека, които се абонирали за мен. И да, много съм цапнат тази игра. Знам, на Paintball съм нове. И просто не знам дали ще ви покажа, че ми лагва, но повярвайте, не ми лагва. Да, също така, днес ще снимам сигурно къве до училището. И ще ги качвам, така че... сено. И да, ой, какво стана? Окей, значи фрапса ми прекъсва. И като снимам една минута, и той решава си някакси да прекъсва. И после пак... Омага, убихме. И после пак, нали, почвам да снимам изведнъж. Не го правя аз. И така се прекъсва и почва да снима. И аз не знам защо така. И да. Също така... Омага, направих един кил! Също така това ми е... Мисля, че втората игра на Paintball. Не, повече. Сега съм снимал даже как играя Paintball. И да, не ми е обаче най-добрата мини игра Paintball. Но доколкото знам, отбора, на който точките станат най-малко пръв, да, той пада. Нашия за сега губи. Защото червен има 104, нашия 90. Омага, какво е това, бе? Какво е това? Нюк! Омага, уби всички тега отбор. Омага, с колко точки паднахме заради този нюк. Как се предизвиква? Сигурно от парите. Аз ще изчакам да събера малко повече пари и дали ще успея. Не си знае. Ами да, после ще играем TNT Run. Да, и също така очаквайте и да снимам на други игри. Просто предложете някоя, защото аз честно казвам не се сещам. Предложете някоя мини игра в коментарите. И също така не би трябвало да пръщя. Не би трябвало микрофона ми да пръщи. Както преди ми беше. Да. И отново искам да ви благодаря за 200 абоната. За кой пореден път. И почвам и поредица Бъдър PvP утре. Най-вероятно. Не е сигурно. В смисъл, не е сигурно, че ще го кача утре, иначе почвам. И да, всъщност аз съм доста зле. И искам да събера пари за нюк, ама едва ли. Мога да отвориш диаманти, бе! Бах ти крипъра. И да. Скоро приключваме играта. Гледам отборите вече. Изранихме се, бе! Паднаха под нас. Паднаха под нас! Айде, не! Дано да бием, дано. Аре. Да се стягаме отбор. Само да не предизвика ця някакъв нюк. Омага. Окей. И да, още имам един кил, за бога. Вижте колко ги водим. Интересно, колко ги водим. Да. Много ги водим, бе. Сега направо... Омага, почнаха да смагат наши. 45. 43. Нюк, не! Майче, не ще им бия. Аре, паднахме по тях. Не, равни сме, ама ще паднем. Според мен. Аре, бати.
Как изравниха цялата игра? Ти бе. Аре бе, паднахме под тях бе. Аре бе, отбор, стягай се, нищо че аз съм много. И да, направих 4 кила! 4 кила, ами господа. Това са цели 4 кила. И да. Наистина жалко, че Веном спира да снима. Да, не правя мазни реклами, защото сигурно всички го знаят, които ме гледат. Предполагам. Да, но има и други геймери. Така че, стига сте се садвали. Да, и сега нуки ни размазват. Омагай! Бъхчи! Размазаха ни. Ако не беше то стъп нюк, щяхме да ги бием. И да. Свършихме. Омага, защо е? И хора, аз съм Зеро и това е сега на игра на Миго дома. И тя ще тинтирам. И сме 11 човека. Но на малък мап. И пак ми памет пускай за угла. Спамерчетата. И да, това ще е втората и последна мини игра за този епизод. Няма да стане от най-дългите, но все пак е нещо. Омага, просто много се притеснявам. Дали като коментирам какво ще показва, че лагва, защото поне аз като снимах един клип, който вече е готов, коментиран. Но този ще е първен чин. И нещо казва, че лагвах към тасията. И не съм го проверял, обаче след като се е коментирал, дано се оправя. Но всъщност въобще не ми лагва. Не знам, ако искате да ми вярвайте, но сега ми спича. И то ужасно. Ужасно е. И да, останахме 10 човека и дано да спечелим. Да, не мини игра. Мини игра. И много бързо падам, само дето. Омага, отново! И имам 10 парички. Вау! Също така искам да се абонирате за брат ми, каналът ще е в описанието. И той почва да снима, да. Така че абонирайте се и за него. Също така, да, той снима и той ще снима на... Абонирайте се, просто. И също така искам да кажа, че много хора ме питаха дали може да ги рекламирам. Хора, разберете, аз наистина, ако приемах на всеки, щях да рекламирам 500 човека. Има такива, даже не се абонирали на мен, пък питат за реклама. Бахче. Аз това никога няма да го приема. Даже имаш 1 милион абоната и да си някакъв нахалитет да ми дойдеш тук, не се абонирам. И как става това? Не, вече е различно, ако аз те питам. Паднах! Паднах, бе! Защо, бе? Защо? Защо, бе? Защо? И да, хора, това е вече от този епизод на Mini Games. И чао!